Обявихте какво по-скоро полегча. Знаете и там какво повече да... Ти ги обяви къде са създаните за паража, че скоро поле полегче на паража. Много възможно другите да са подвели по него и да си каже, ей си, но аз не съм разбрал и да се пуснат тук. Един където искат се. Шампион на стезанието без фазан. Имаме Фигуен. Фигуен, който претърто работи. Квалификация бе... Именно спира, хубаво стои, да кажем тия наши състезания и в един момент, примерно, тръгва 10 метра. Не да го каже... Квалификация без класация. Как? Квалификация без класация, без класиране. Да, това е буквално. И натурал беше. Да, да, натурал, а е там спря кучката. Той е пето, къде има и... Да, гледай, 6 минути и половина. Да, там може ще видим, ако там... Не, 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 стойка, не, гони го! Гони го, гони го! Гони го, никаква стойка няма! Имаш, имаш и ама имаш стойка. А, е, маркировка! За кратко, не, за останала стойка, останала стойка, стоя известно време, след което форсира. Ай, как бягаше. След което хазалата ме да бяга и тя го форсира. И да го, е, също. Също, стана и за първо. Да, като при теб. И за другите му две кучета беше. Да, две, другите две кучета. Да знае. Да ви се обърна и да не са. Просто кучето форсира живота. Ами, държал се, не си бяга, си мърда и не му... Той първо дигна ръка и